Наново. Съжалявам си. Не, няма проблем. Здравейте на всички колеги, много се радвам да съм тук днес за първи път да изнеса доклад на четенията на РУКО, въпреки че съм член от доста години, но просто така се случи. Бях и 2 години в Германия и нямаше как. Това, което искам днес да ви представя, е една моя студентска разработка от преди 10 години. Може да е малко, бих казал, дори по-детски наивна. Може някои от моите изводи да са много успорими, но това ще го оставя на вас като тежка публика да кажете вашето мнение по въпроса. Темата е малко, звучи странно, но като чуете това, което искам да ви представя, ще ви стане по-ясно какво искам всъщност да кажа. Гай Валери Кату, кой е той? За неговия живот всъщност знаем доста малко неща. Насетне аз ще му казвам просто Кату. Това, което на нас казвам, че ни е известно, не е много, а и предмет на спорове. Не са точно установени дори годините му на раждане. Дали 87 или 84-та, роден е във Верона, това се знае, и умира през 54-та година преди Христа в Рим. Със сигурност едно е ясно. Умира доста млад. Започва да пише обаче стихове още на 17 годишна възраст и през 60-те години живее в столицата и е част от знатното общество, така да го кажем. През 57 година заминава за провинция Витиния в Мала Азия с свитата на пропретора Меми и няколко години след това почива. Общо взето това е, което знаем като биография за Кату. Кой е той още обаче? Освен ироничните и жлъчни нападки към силните на деня, като Цезар, който му е особен любимец, после ще кажа и още неща за него, и неговите приближени, той не участва пряко в политическия живот в Рим. Той всъщност става известен, като се включва в кръга на неотриците или неотерой, както ги нарича Цицерон. Той им дава това име. Ето ви го тук. Даже на гръцки си го на латински го е написано, естествено става въпрос за гръцки. Най-видните са тях са Гней Корнелий Гал, Валерий Катон, Лициний Калф и, разбира се, Кату. Характерно за тези нови поети или поетите нови е новаторството на поетичния жанр, и което се гради на елинистическото изкуство и на образци на автори като Ефорион и Калимах, и се характеризира със свобода на изказа и широкото разнообразие на теми според принципа за създаване на изкуство за изкуството. Този нов вид поезия се явява естествена реакция към разложението на късната република и сближава светогледа и стилистичните форми на елинизма, и всъщност така се създава едно ново течение в римската поезия, така да го кажем. Тези форми отдавна са развити в Гърция и са познати, но навлизат в римската поезия именно чрез кръга на неотериците. Тези произведения могат да имат и висок стил и характер, но често те са наричани просто шеги, нуге или глупости, инепция, леки стихчета, версикули, но те имат собствен език на приятна светска поезия, изпълнена с изисканост, остроумие и пастрота или поекилия, чрез които се филтрира разгулът чрез призмата на обмисленото слово. Това е, представете си, времето
на късната република, това са динамиката, това са големите личности, като Сула, Цезар, Помпей и Крас, докато неотериците създават сякаш един паралелен свят, който е различен от всичко останало. Освен издигането на индивидуалното на личността, на частния живот вследствие на разпадането на колектива, на нежелание да се участва в обществения живот, развитието на тези литературни стилове е тясно преплетено социума. Времето, което е лишено от задължение, провокирано от богатство и ленност, рецитиране на стихове по време на пирове, но същевременно в крайна сметка водещо до така и меланхолия, вглеждане в заобикалящия външен и най-вече вътрешен свят. В резултат на подобно вглеждане и самота се открива и любовното чувство, което е толкова характерно за Катул. Това е неговото време. Най-изявеният представител на неотериците, комуто принадлежи първата почти напълно запазена стихосбирка, която вероятно издава самия поет. Тази книжка, или Либелум, както е нарича той още в първото стихотворение, е посветена на приятеля историк Корнелий Непот. Тя съдържа 116 произведения и се отличава с новаторство и оригиналност, разнообразие в стила, метриката и тематичния план, впечатлява на места със своята сбитост и създава двусмислие, вариации във всяко едно отношение. Сега, тук това, което искам да направя като уточнение, съкръщавам стихотворения, а пък в скоби давам съответните стихове или местата от съответните стихове. Първата част от тази книжка се състои от полиметрични стихове, след които той използва фалеков стих или единодътросричник. Това е специално за колегата Петър и както говорихме и с колегата Силвия, че има двусъставни сложни думи в български език. Давам просто няколко примера и съм ги почетал с единодътросричник. Дал съм още няколко такива примера, просто така се сетих от предишния ни разговор на 6 ноември. Включени са още стихове, които са с ям, холеям, сафическа строфа, Склепиадов стих и много други. Много от тези размери са въведени в римската поезия за първи път именно от Катул. Първата му част от 1 до 60 са така наречени дълги поеми. Бъркам. Има дълги поеми, епилиони, има епиталами, елегии, така наречените учени поеми, които са от 61 до 68 в книжката, която ще ви представя след малко. Стихосбирката на Катул показва едно постоянно желание за иновативно развитие и използване на мета и нагаждането им към латинския език по елинистичен образец, с което поетът се справя много успешно. Сега всички преводи, които съм използвал тук, са по изданието на Георги Батаклиев. Ето това тук, което виждате. С изключение на стихове 107 и 109, които са мои слаб опит. Признавам си, никак нямам слух и не съм добър в поезията, но въпреки това ми е много интересна. Основно обаче Катул го свързваме с любовната поезия заради множеството му стихотворения към неговата лесбия. Дали това е реално съществуващ или химерен образ, не знаем. Но това надхвърля представата за една обикновена любовна авантюра или мимолетно чувство, а сякаш оформя един любовен роман. При това не е изпълнен с някакви тривиални случвания, а е несекващ извор на поетическо вдъхновение. Стиховете, посветени на лесби или загатващи за техните взаимоотношения, не трябва да се разглеждат само от страна на една плоскост, били само като словесен израз на дълбоки вътрешни чувства към любимата жена, било като биографични бележки или своего рода дневник на влюбения поет. Те представляват израз на преосмисленето на любовта като различна емоция. Толкова динамична, колкото и думите, с които си служи да я изрази. Любов, амор, пламък, страст, ардор, после и грижа, кура, болка, долор, огън, игнис, болест, морбус,
гибел, перниция, зараза, пестис и други подобни. Сега, ние преди малко си говорихме с колегата Калфина, коя ли може да е тая лесбия. Предполага се, че това е Клодия, сестра на Клодий Пулхер, съпруга на Гай Цицилий Метел, известна римлянка, която е известна предимно с порочните си нрави, както и обрисува и Цицерон в речта си Процелио. Но не е непременно адресат на поезията на Катул. Не е възможно и да се докаже недвусмислено, че това е лесбия. Това сведение го дължим на Полей в неговата апология. Когато се говори за стихотворенията за лесбия, традиционно се смята, че това са 26 стихотворения. Ето ги тук. Няма да ги изброявам всичките. Вероятно отнасящи са до нея са 5, 7, 43, 51, 58, 72, така. Но в някои тя е назована, само е назована. Някои автори отхвърлят 13 и 36, добавят 42, 77, 82 и 91. От друга страна, на някои места тя е само спомената. Яркият характер на тази любовна лирика предполага изкушението тези стихове да се разглеждат като човешки документи и да се използват в психобиографичен план, което само по себе си е условно и погрешно. Любовното чувство на Катул не може да се разглежда само единствено като център на цялата му поезия, независимо, че тази тема изглежда основна, поради което често се експонира и се търси единствено красотата на изразните средства в определени стихотворения, смятани за емблематични, докато други са пренебрегвани и не се отдава заслуженото им смислово внимание. В някои от тях поетът се вглежда в себе си, подлага на критичен анализ собствените си усещания и говори за себе си в контекста на пропилените в любовта надежди и своя гняв. Както и на искрения копнеж, на любовния трепет, на надеждата, че чувствата могат да бъдат споделени 107 и 109, за които вече споменах, но и радостта от някаква взаимност, за която е ненасиден. Пример, за това са 5 и 7. Тези стихове изпъква лирическия поет. Той разкрива себе си чрез собствената си поезия. Не просто разказва това, което преживява, а отново си го припомня и се преживява такъв и като такъв се разкрива пред читателя вътрешния му свят, освободен от външните обстоятелства. Преди всичко не е важно дали пише за себе си или описваното е реално, а е съществено какво пише и как се изразява. Най-вече като чувства или пък това, което не чувства. Един от специфичните белези на творчеството на неотрийците е желанието им и съзнанието им да бъдат запомнени, което не се случва с нито един от тях, с изключение на Катул. Характерен признак за този стремеж е изпъкването на поета със собствен стил, разнообразие на изразните средства и дори поетичен печат, сигнум или сфрагис, какъвто има и Катул. И това е самото име на лесбия, използвано само в номинатив или вокатив, общо 16 пъти в книжката на поета и метрически удобно за настаняване като един дактил навсякъде в стиха. Стихотворенията 2 и 3, много известни заради темата за връбчето, често дават име на цялата стихосбирка като връбчето. Са ярък пример за съзрецанието на Катул към неговата любима. Интересно е, че ако те се отнасят за лесбия, тя не е назована непременно, макар че това се подразбира от определението за нея като моето момиче, Мея Поела. Мея внушава идеята за споделени взаимоотношения между двамата, но това е възможно и да не е така. Този факт сам по себе си има важен детайл, докато по-важни са цялостния и спокоен, изпълнен с сладко-горчиви усещания момент на първото стихотворение и трогателно-трагичната ситуация във второто. Привидно идиличната картина на връбчето на лесбия всъщност е наситена с копнежа на наблюдаващия отстрани Катул, който едновременно се наслаждава на радостта на възлюбената си, докато тя си играе с птичката, но и отдаден на сърдечната си мъка. Tristis animi curas, едно чисто душевно преживяване. А пламъкът на любовта, Gravis ardor, го изгаря. Един вид телесния му еквивалент. За нея връбчето е начин на забавление, за запълване на времето, докато за Катул е надежда,
желание да бъде освободен от своята мъка, но и е разочарован поради липсата на внимание от страна на любимата. Двамата, макар и разположени позиционно на едно равнище, всъщност в емоционален план твърде много се различават и чувствата им са разнопосочни. Между другото, в Рим по това време е популярно да се държат в къщи клетки с птици, с връбчета, като домашни любимци. Александрийската поезия предполага много примери за епиграми, чието протагонисти са именно домашни животни. От друга страна, върбецът се свързва и с култа към Венера, чието свещено животно е той. Стихотворението може да се разглежда и като пародия и има формалната структура на хим към божество. От друга страна, съжалявам, че тук има дами, но ще бъде малко нецензурен на някои места. Става въпрос... Съжалявам. Може би става въпрос за игра с неговия фалос. Така да го кажем. В стихотворението й, въпреки че също е свързано с връбчето, ситуацията представя смъртта му и проследява тъгата на любимата. Обещението към Венера и Амур е пряко свързано с безвъзвратната загуба на любовта. Първо символично, защото е свещено животно на богинята, второ, понеже това означава, че любимата се изплъзва, отново безразлична към поета, сломена от скръб по своя питомец. Оплакването на смъртта на връбчето придружено от неподразбираща се ирония, изградена добре с стилистичния похват на контраста, който оформя цялото стихотворение чрез емфатичното повтаряне и малка промяна на стихове от предходното стихотворение. Говорим за стих 1, 3 и 4. Така стихове 11 и 12 изглеждат несвързани към описаното събитие, но са показателни за настроенията и мислите на Катуло, за неговите долор и чувство, патос. И накрая поетът показва един нов елемент, за който определя скръбната песен като едно пряко обращение към любимата жена. Лирическият герой и неговата възлюбена са отново изравнени по отношение на страданието си, но в действителност причините за това са различни. Връбчето и в двете стихотворения се явява двояко, като разминаване на представите за външния и вътрешния свят на поета, за противотежест между любовта, съпроводена от нещастие и невъзможност за отклик на неговите чувства. За разлика от стихотворение 2, тук Катул подиграва погребална песен. Относителната краткост на стихотворението Безброй целувки се компенсира с наситеност на смисъла и посланието. Първата му част засяга ентусиазма от живота и любовта. Те са синонимизирани, защото им противостоят на умолимата съдба на човека и смъртта. Тъжен намек за преходността на щастието сега, от което влюбените трябва да се възползват, тъй като животът минава бързо. Brevis lux. Противопоставят се слънцето, светлината на деня, живота и мрака на нощта, nox es perpetua, смъртта, както и това, което е преди, което е сега. Вълненията му намират визуална асоциация, положителна като хубав слънчев ден, който никога не е достатъчен. Всички ние обичаме да ни е хубаво и слънчево. Емоцията се позиционира темпорално, защото като носеща радост и наслада е като трайна и непостоянна. Така стихотворението е подкана за изживяване на една красива мечта, за която се знае, че освен утопична е и временна. За наслада от живота и възползването на мига, както съветва и Епикур, защото денят е краткотраен и се изнизва бързо преди да се усетим. Последната част обхваща идеята за несериозните неща, без съобразяване с чуждо мнение или завист, понеже няма време да се замисляме за тях. Трябва да се живее тук и сега. Темата за целувките, нощта, зависта, жаждата за живот и ненаситата от любовта е продължена в стихотворение 7. Колко твори целувки, чието корени вероятно може да се открият отново в шегите на александрийската поезия. Тук обаче има и едно известно несъответствие. Докато в стихотворение 5 поетът изисква хиляди целувки, то тук въпросите посочват, че лесбия желая да разбере колко ще са достатъчни, ако като иска да обърка бройката. Възлюбената му поставя ограничение. Стоп, ей, моето момче, така. Под повърхността на безкрайен копнешно по безбройни целувки, колкото пясъка и звездите, се крие едно дръзко противопоставяне между морала на епохата, представен като ухо нахално и зъл език, и красивата, но тайна любов на Катул, който е безумно влюбен, а е споделена под булото на нощ безмълвна.
По този начин също се постига едно разграничение на обществения живот, който е следен и коментиран от хората, и частния, който е далеч от публичното пространство. На свободния човек, който не е ангажиран с бурното политическо развитие, където всяка една грешка или криване са наказуеми. Модерността на Катул изпъква в неговата способност да прониква във вътрешното си аз, да предлага на трезва преценка собствената си личност, осъществяването на критичен самоанализ, за което свидетелстват стихотворения 8, 76 и 85. Първото от тях прощава и започва направо с носталгичния коментар на Катул, че любовта му я няма. Говори за едно сладко минало, заменено от горчиво настояще. Поетът е изправен пред вътрешната трудност да осъзнае и осмисли ситуацията, да погледне на нея обективно, неспособен да прогони натрапчивия субективен спомен, това, което вече не е част от неговото битие. Отдалечаването, но не по вина или желание на Катул, между някогашните любовници е факт, но сърцето му е неспособно и не желае да го приеме. Все пак неоспоримостта на нейната студенина го отрезвява и той се призовава отново към твърдост и повторение на поведението и отношението и към него. Но и отново позира неговата слабост да я отхвърли и тайно се надява, че може да настъпи обрат в чувствата и при положение, че тя е лишена от любовта му. Независимо от желанието му за демонстриране на контрол и хладнокръвие, очевидно Катул планти в собствените си чувства, докато сякаш подвижната лесбия непрекъснато е тази, която му изпълнява прищевките, което е странно. Обидата на засегнатия влюбен, нерешителността му и носталгията са изразени чрез накъсаността на ритъма и дори синтаксиса на творбата. Стихотворението е времево композирано с три перспективи от гледна точка на лирическия герой. Първо е хубавото минало, сетне тежкото настояще и накрая несигурното бъдеще, което се очаква да се трансформира отново в изходната позиция. От друга страна може да се разглежда и двуделно, като първа част отразяваща пълно и слънчево щастие и втора самопризоваваща към твърдост, заключена между анафората на глагола обдоряе. Характерна е и честата смяна на наклоненията, глаголните времена, както има и вариации при инфинитива. Редът на стихотворенията в тази книжка не се подчинява на някакъв хронологичен или тематичен порядък, което личи и при 11-то поета раздяла, за което се предполага, че относително късна творба. Мащабите на римската власт остават някакси встрани от цялостната идея, но може би загатват за едно повторително действие, че дори и при независещи непредвидени обстоятелства и далечни пътувания, позицията на поета е твърда и не търпи промяна. Изброяването спира рязко, тонът на автора се променя и след описание с твърде тежки думи на поведението на лесбия. Основание за това дава и споменаването на Цезар, когото Катул не одобрява, но според сведения на Светоний по-късно се сдобряват. Смята се, че стихотворение 11 бележи края на връзката им, докато със стихотворение 51 нейното начало, както се сочи използването на наречието идентидем често. Катул отказва всякакви по-сетнешни отношения с лесбия. Особено интересен е моментът с нежният цвят, сгазен под плуга, тактус арато ест, отразяващ тази художествена метафора цялата дълбочина на чувствата на поета и неговата самооценка и маркиране на предишната обич в рамките на текста. Това цвета остава сякаш съвсем малко на фона на безбрежните земи, като едно малко хубаво чувство, покосено от голямата жестокост на лесбия, която вече има право да върши каквото си сметне за удачно, но това вече не засяга мъртвата чувственост на поета. Картината е едновременно жестока и деликатна и вменява на читателя чувство за примирение, безучастност, но и дълбоко нещастие. Същия мотив се открива и във фрагмент 105б на Сафо, по-късно доразвит от Вергилий в описанието на смъртта на Евеял в Енеида 9. Разочарованието от безпътното поведение на любимата жена е ключово в стихотворение 42. Изпълнено с цинични слова, автора дори призовава цялото си умение и силата на язвителните силаби на помощ, може би също лесбия, която получава любовните стихове, но те реално не изпълняват предназначението си. Езикът на творбата е твърде жлъчен, наситен от груби думи и словосъчетания, препратки към животински поведенчески модели, описващи безразборния разврат на
на жената, която докарва поета до отчаяние. Развратница безсрамна, меха турпис, куча мутра, меха пудита, мръсница, лупанар. Освен тежките обиди, в резултат на гнева и болката на поета, накрая се наблюдава и смяна на тона, който само части шеговит. Нямам време ли бе? Квинкве. Всъщност, директната атака на предходните стихове тук е заменена с тънък сарказъм, като по този начин посланието става по-изискано, но всъщност и по-хъпливо. В оригинал той всъщност казва грозна мръсницо, мръсница безсрамна и корво. Ще карам вече малко по-накратко. По-цензурно. Не съм го писал аз, колеги. Стихотворение 51, Иле ми паресе да видето, традиционно се възприема като начало на любовното чувство към лесбия и не само блестящ превод на фрагмент 31 на Сафо в Айне Таймой, но и допълнено със свободна интерпретация. Поета добавя към оригинала едно лично екзистенциално случване на психиката и сантимента. Ако при Сафо имаме три персонажа, самата тя, друга жена, която бива наблюдавана от неизвестен мъж, са противопоставени любовното чувство на момичето и ревността на поетесата, както разбираме от обращението към нея. При Катул също са трима. Иле, той, его аз и лесбия. Като Иле или съпруг и любовник на лесбия, но при всички положения има повече възможност за общуване с нея, както разбираме от наречието често идентидем, което липсва при Сафо. Така, тъй като нямам време, дълбоко стоящ отново ви обръщам внимание. Така, безделието, което може да предизвика нещастие. Така, тук може би някои неща, които са просто важни да ги кажа, че емфатично повторение на името на лесбия няма подобен еквивалент в римската литература, освен в писмото на Цицерон към брат му. Ми фратер, ми фратер, ми фратер. Така. Ще карам направо. Дробожелателство, Беневеле, така. Много дълга ми е презентацията, съжалявам. И не е много образователно. Не е много образователна ли? С тия цензурни думи. Не, съжалявам. Като е неразривно свързан именно с това общество, което го създава, видимо от факта, че смело се впуска в иновативни и дори привидно несъвместими употреби на лексикалните значения на думите от политическия живот и създава нови възможности за обогатяване на поетичния език чрез свободно експериментиране. Неотеизмът е естествена реакция на историческото развитие на Рим, а чрез своето ползване на елинистични мотиви и инкорпорирането им в нова форма се създава новият жанр на римската лирика, голяма заслуга, за което има и Катул. Поезията му е един вид индикатор за сериозните социални промени по време на късната република и положението на висшите кръгове на знатните римляни, неговата роля на жената в града и в света на поетите. Променя се виждането, изобщо светоусещането за свое чуждо, вътрешно-външно, което Катул демонстрира със своето доброволно, съзнателно отдръпване и дистанциране от света, който е прояден и разпадащ се в своята поквара. Обществото е затънало в борби и съперничество, политика и кремоли, докато поетът не желая да се впусне в този устрем. Остава му единствено да се наслади на мига, на краткотрайния ден и да изживее оная любов, за която копнее да има. Той не престава да чувства, да размишлява в дълбочина на търсене на изразяване на своята личност, прекарва времето си в изживяване на насладата на моментната ситуация и спонтанното чувство. Вследствие на това взиране и задълбочаване в собствената персона се ражда отделната личност, която има собствено лице, за разлика от опитите за унификация на колектива, а като се задълбочава в симптомите на дълбоката си лична сетивност. Благодаря ви за вниманието.